Хей, здравейте на всички! Аз съм Исавди и добре дошли в новата историка. Само да сложа един дисклеймер и да ви благодаря за цялата подкрепа, но ако сте ми абонат или пък не сте, но ви харесва това, което правя, когато цъкате абониране, моля ви задължително цъкайте и камбанката, защото ако не я цъкнете, ще останете така наречените умрели абонати заради новите правила на YouTube. Да, нека да започваме. Беше летен ден, пак един от най-топлите дни. Забелязвате, че всичко е свързано с топлите дни. Не знам. Просто за тези истории се сещам. И така, разказа се за сина на бабата от миналата история. Ако не знаете коя е бабата от миналата история, ето ви е линк. Но не се сетих за това. А и без това историката стана доста дълга миналия път. Просто нека да започваме. Махнаха ми наказанието още на втория ден, който беше супер горещ. И сина на тая, нека да го кръстим Енчо. Не знам, за вас сещам. Още не си беше тръгнал, той живееше в Перник и трябваше да си ходи и аз реших да направя така, че да не си отиде. И да бе, няма какво да се обяснявам. Всички вкъщи бяха на работа и аз, какво да правя 1 часа на обяд и реших просто да взема от хладилника 2 яйца и ги сложи върху колата му. А той трябваше да замине в 5 часа, малко след като мине жегата. Не питате откъде знам това. Той караше един много стар Опел. От нея малките, един такъв червен, целият връждах. Но тогава изкараха ужасно голям късмет и никой не беше наоколо заради авиопразника. Знаете, там имаше такова като самолетно шоу на същия ден. И буквално целият квартал беше на някъде и нямаше кой да ме заведе. Защото всички бяха на работа. И плеснах тези 2 яйца отгоре и гледах, никой да не ме види. Сигурно се изглежда супер странно как седа просто и се оглеждам като някакъв ненормален. И веднага газ. Обаче не се бях огледал за служителите на МТЛ, които имаха пряка гледка към колата. Един ме беше видял, но не ми каза нищо. Много помолих, да се прави, че не го е видял. И се съгласи. Той беше приятел с тата и очаквах да стигнем до споразумение. И аз имам гледка към колата му от нашия апартамент и седнах, там се правих, че чета книга уж, обаче ми стана супер скучно и слязах, долу да ритаме с това момче от миналата история. Енчо слезе и аз, го видях и някакво се сцепених и викам, фак. Не бях се сетил, че вече е почти 5 часа, но не го показах, че съм се сцепенил. И веднага се качих да видя реакцията, в смисъл, никой не знаеше, че съм го направил. И аз просто викам, момчета, ще се кача догоре, сега идвам. Качих се и се метнах до прозореца и почнах да гледам яйцата, които бяха изгорели и бяха почти пробили тавана. И беше налепнал ужасно. Аз се хилех, обаче той като стигна до колата, беше някакво супер what the fuck. И като се обърна, беше супер нормално спокоен. И аз само като го видях като се обръща, аз като съм what? Не, защо се обръщаш? И аз се успокоих, защото физиономията му беше супер нормална и даже се подхилваше. И аз съм като what? Yes? И след 10 минути някакъв човек пристигна и откараха му колата и той влезе вътре. И аз, вау! Гати късмета, фичове, направо, някакво се хвърлям там, кефя се. Направо не е истина, толкова ми беше яко. И даже и той приема супер нормално. Това беше най-интересното в цялата история и никой не разбра, че съм го направил и това също беше чудесно. Тази историка е малко по-кратка и само да си изясним, искам да кажа, че ще качвам геймплей видеа, когато имам повече време, а историки, когато имам по-малко време.
за да може, нали, всеки ден да има клип. Почти всеки ден там, ако няма клип един ден, сега ще го преживеем. И да, пичове, това беше от мен за тази история. Надявам се, клипът ви е харесал и ще се видим в следващото видео.